С две думи да ви кажа, имат наредба да ни изтрепат. Да ни изтрепат. Никой няма право да влиза във вашия дом без ваше съгласие, независимо от коя организация, фирма, фундация. Докато продължаваме ние да си затваряме очите и не обръщаме на това внимание, както влезоха при мен, ще влизате при всеки един от вас. Това са затворени общности от хора, които не зачитат законите в държавата. Те се смятат, че... Здравейте на всички! Аз съм адвокат Антонов от град София. Днеска съм тук, защото моя приятел и клиент Андрей ме потърси по един повод, една случка, която му се е случила наскоро. Накратко ще ви кажа, че това, което му се е случило по принцип е недопустимо, по закон и е забранено. Защо? Защото никой няма право да влиза във вашия дом без ваше съгласие, независимо от коя организация, фирма, фундация или асоциация. Никой няма право да влиза без ваше съгласие, независимо кой е. Да ни изтрепат. Продължаваме ние да си затваряме очите и не обръщаме на това внимание, както влезоха при мен, ще влизате при всеки един от вас. Създава се в България едни фундации, които идват на всеки дома, но не идват в нормалните часове, а идват в 22 часа. Предвид и помнете, че никой няма право да ви нарушава пространството в дома, независимо за какъв се представя, независимо от коя фирма, асоциация или фундация, независимо от кой произход е. Моля ви всички да имате предвид, че ако някой си позволи да ви нарушава пространство и да влиза у вас, задължително първото, което може да направите, е да звъннете на 112 и да съобщите. Дори да сте с телефон, който е без интернет или без ваучер, няма значение, тия разговори са безплатни. Или да давате пряка информация на тия хора. Тия хора, ако трябва да търсят определен човек или са наши приятели, могат да ни се обадят по телефона. Но нямате право нито един, когато дойде някой в квартала, и то в късните часове на 21-22 часа, и търси някой даден човек, пряка информация не трябва да му давате. Тия хора идват и се представят за фундация. Това не е никаква фундация, хора. В България тези хора работят и полицаите, ако стане въпрос с тях. Не може никой да ги спре. Докато продължаваме ние да си затваряме очите и не обръщаме на това внимание, както влезоха при мен, ще влизате при всеки един от вас. Не че аз съм Андрей и разполагам с пари и с нещо те подобни. Те знаят, защото аз съм пречка за тях. Защото като стане нещо, аз заставам винаги за всички вас. Не само за Ботевград, аз заставам за цяла България зад гърба. Вече от една година някъде има промяна в наказателния кодекс и там е записано, по-скоро е добавено, че насаждането на омраза срещу един човек само заради цвета му на кожата вече се води престъпление. Тоест не става вече всеки да говори каквото си иска. Независимо дали ще се групират като колеги, съседи във Фейсбук или без значение. Не става вече да се насажда омраза и да се заплашва някой само защото цветът му на кожата е различен от на другите. Не става вече. Това е престъпление. И в Конституцията, и както може би знаете, всички са равни. С две думи да ви кажа, имат наредба да ни изтрепат. И то да ни изтрепат по закон. Като идват и се представят за тия фундации, които те не са никакви фундации. Както ви казахме, и органите на реда стоят за тях. Затова, че не искаме да ви плашиме, но просто си бъдете готови за всичко и не допускайте в тия къси часове да идват в домовете ви фундации да се представят такива каквито не са. Защото те не са фундации, а тези хора идват да си ни трепат. И ние трябва да бъдем подготвени и всички да разберат. И не само те. Като се обединим всички и цяла България застане зад нас, ние всички ромите, и няма да го допуснем това нещо. Защото ако продължаваме да си затваряме очите и не обърнем на това нещо внимание, един по един ще изчезваме. Никой няма право да ви следи, да ви издирва, да разпитва къде живеете, с кого живеете, да ви иска лична карта, да ви разпитва къде работите, какво учите, колко взимате и да ви агитира за какво ли не.
На всички тия въпроси вие имате право да откажете въобще да говорите с който и да е. Независимо дали ще ви спре на улицата или ще ви звънне. Независимо дали ще каже, че ви е взел адреса, телефона от някой познат или непознат. Имате право да не контактувате с такива хора. Ваше право е да го направите това нещо. Аз се казвам Иван Илиев. Някои хора сигурно ме познават. Тук съм по причина много сериозна. Това, което се е случило тук с Андрей, е много опасен прецедент в България. Такива неща, такива организации съществуват в Съединените американски щати, където населението е ниско, но има много свободни територии. Това са затворени общности от хора, които не зачитат законите в държавата. Те се смятат, че са над тези закони. Те не зачитат правата на другите хора. Това са фанатизирани участници в една общност, която се подчинява на собствени правила и закони. Това, което прочетох за тази организация в интернет, може да ви настръхне косата. Тези хора обикновенно не отговарят за действията си, защото имат освидетелствени са. Освидетелствени от, предполагам, корумпирани лекари за невменяеми или не носят отговорност за своите действия. В концепцията и устава на тази организация пише, че този, който стане член на тази организация, не носи отговорност за своите действия по никакъв начин. Не се подчинява и не е длъжен да се подчинява на законите, на които се подчиняваме всички ние, граждани на Република България. Или могат да вършат каквото си искат, без да носят отговорност. Най-страшното е, че тия организации са неофашистки, или това са расисти, от най-чист и най-страшен вид за нас. Тук съм да обърнем внимание, да насочиме вниманието на всички органи на реда, на всички институции към това, което се заражда в България. Тези хора са и въоръжени. По принцип работят със сигурност, са финансирани. Една такава организация не може да бъде създадена без финансиране. Финансирането най-вероятно идва от политически партии в тази държава. Всички ги знаете кои са. Няма да казвам имена, защото тук събирането няма никаква политическа или предизборна цел. Но това означава, че ползват връзките на определени политически лидери. Създадени са не случайно. Такива организации целят да вселят страх в нашата общност, защото ние сме обединени и сме силни, когато сме обединени. Ние сме задружни. По-различни сме от останалите общества, от останалите етноси в тази държава. И целта им е да репресират такива общности, да ги владеят чрез страх. Органите на реда и институциите трябва да обърнат внимание. По принцип, ако имаше парламент, който в момента не съществува заради изборите, бих искал да бъде насрочена комисия, парламентарна комисия, която да разгледа съществуването на подобен тип партии, на подобен тип организации. Това ще се случи след като вече има избори и има регламентиран парламент. Но сега институциите трябва да започнат да действат, да работят. Ако е нужно, ще предприемем определени действия, като подписи и така нататък, за да може институциите да бъдат принудени да си свършат работата. Защото всички ние знаем, че когато става въпрос за нас, циганите, на никой не му пука. Никой не се интересува, че нито една институция не се интересува, че при този циганин в дома му са влезли въоръжени хора, които са търсили физическа саморазправа с него. Нито една институция не е загрижена за това. Защото по принцип никой не се интересува за нашата съдба и за нашия живот. Но ние можем като общество да се обединим и да ги накараме да си свършат работата. Това са хора, организация и тия хора си имат адреси,
знаят се имената им и могат да бъдат подведени под отговорност. Ако са освидетелствани, те нямат право да притежават огнестрелно оръжие. Или трябва да бъдат настанени в специални заведения. Това се случва съвсем умишлено. Тия хора са съвсем нормални, просто са расисти и ни мразят. На тях им се дават такива жълти книжки, както ние ги наричаме, за да не могат да носят отговорност за действията си. Това не е никаква шега, не е никакъв популизъм, това е реалната истина. Няма да споменавам името на организацията, за да не им правим излишна реклама, но органите на реда ще бъдат уведомени. Те вече са уведомени. И ще настояваме да вземат реални ефективни мерки с реални последствия, да има истински ефект от техните действия. Никак не е маловажен този проблем. Защото ако го позволим да се случи, ще започне да се случва във всяка една ромска махала. Ако някой е извършил някакво престъпление, има си институции за това. Да бъде подведен под отговорност, да бъде разследван и ако има достатъчно доказателства за това, прокуратурата да му повдигне обвинения, да бъде въведен в съда и съдът да реши дали е виновен или не. Но никой няма право да влиза с огнестрелно оръжие в къщата ти и да търси саморазправа физическа с теб. Представете си, това е един квартал с 100% ромско население. Ние сме цигани, всички знаят за какво става въпрос. Един ако извика и веднага излизат 50 човека да видят какво става. Представете си каква психика са имали тези лица, за да влезят в домът на един от нас, защото неговият дом е домът на всички вас, на всички нас. Те са влезли във всеки един дом с тяхното действие. Показали са, че не уважават и не зачитат по никакъв начин редът в тази държава. Те наистина са дошли физически да се разправят с него. И ако ние си стоим и си мълчим, това се случи навсякъде, в цяла България. Няма да споменавам името на тази организация, но тя е факт. Има я в социалните мрежи, има я в регистрите с устав, който ако вие го прочетете, ще се оплашите всички. Нямам за цел да плаша никого. Това е предупреждение и ние всички трябва да се вземем в ръце, да се обединим и заедно да кажем, че това нещо не може да се случи. Ние сме граждани на тази държава и институциите трябва да се съобразяват с нас, колкото и да не им се иска. Можем да ги накараме, само ако сме заедно. Това е, което исках да ви кажа. Надявам се, че всички сте разбрали. Надявам се, че всички, които ни гледат, които не можаха да присъстват тук, разбират сериозността на този проблем, който започва да се заражда в нашата родина. И този проблем наистина съществува. Ако ние си стоим безучастни, това ще стане една реалност и ние ще трябва да се примирим и да живеем с това. По всяко едно време такива лица могат да влезат във всеки един дом, всеки един квартал и да направят с някое семейство каквото си пожелаят. Това се е случило едно време в Съединените американски щати. Ако някой от вас са чели или са гледали филми, едни хора с едни качулки влизат, варят чернокожото население от един дом и ги бесят и ги палят. Това са правили. Ку Клукс Клан на същия принцип работят. Това са неофашистски организации, които имат закърмени са с омраза и расизъм. Всички трябва да го разберат. В коментарите много хора ме обвиниха, че сея напрежение и така нататък. Напротив, тук съм, за да може това да бъде прекъснато още в зародиш и да не се получава напрежение, да може да живеем спокойни, свободни в нашата родина, защото тази държава е наша. Колкото и да ни пращат в Индия, Пакистан и не знам къде, ние сме се родили тук, живееме тук, семействата ни са тук. Това, което виждате тук е ваш дом, наш дом и за другите може да е гето, може да е всичко, но това е нашия дом, където
живеят нашите деца, където растат нашето бъдеще. Всички ние, като всички останали хора, обичаме децата си. И ако наистина не е грижа за домът ни и за бъдещето на децата ни, трябва да осъзнаем този проблем. Всеки може да го осъзнае. Не е нужно да си някакъв страшен професор, за да осъзнаеш сериозността на този проблем. Ще накараме институциите да си свършат работата.